И здравейте хора, аз съм Киламайнак БГ и днеска ще играем Serious Sam 2 и ще минеме първото ниво, което е джангъл. Ако ви хареса клипа, не забравяйте да се абонирате, лайквате и да написате камбанката. Отнявам и точно 2 секунди или 3 клика. Няма значение. Но нека да започнем. Това ще го мина много бързо. Дайте ми задача. Поемам презикателство. Сега искам да спидрън на това нещо за 5 минути. Правя ли го? Айде. Бързо, трябва да взимаме работиче. Окей, бързо. Тук правим така. Окей. Окей, бързо, е така за спид. Окей, взимаме тя монети. Колкото може по-спидрънърски. Извинете. Окей, вече съм 8725 точки. Чай, тук лагнах. Чабия, колко вече ми е стата? Окей, вече го минавам. 1 минута и 45 секунди. А на мен мисълта ми е да го мина за 5. Едно са спра с това предизвикателство. Оставете по един лайк, за да успея. Сега не мисля, че хилоите и другите работи ще ми трябват. Така че ще мога да ги лекичко да ги пропусна. Хайде, дай тоа, дай. Окей. Ай, взимаме единото за спейд. Седно съм I shall speed. Светкайста Макуин. Не, I shall speed, защото е идиот. Ела бе, идиот. Так. Че там пуснах едно хелче. Вече колко минути? 3 минути 15 секунди. Мали! Хайде. Чана то зато. Мисля, че вече сме на 3.30, не, една минута, не. Може би, че няма да успея да го мина за 5 минути, но поне за, поне за 5.45, ай за 5.45 го правиме. 5.45, вижте как, ей, това, как е това се прави, жълто, червено, бяло. Айде, няма взема, той е секрет, бате. Secret, locket, бънче, spin found.
Hajde polnica, hajde polnica i poću da bi ubio. Znaš li će možda uspijem za 5 minuti? Hajde, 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 hajde. To... Mislim, ću go napravimo za 5 minuti, ne. 5 i 10. I kraj na tova video, ako vi haresao, ne zaboravite da se abonirate za kanala s kambanката i оставете по един лайк на клипа и чао, до следващия път.